Сега джампвам. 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 Сега, айде. Ти си много грозен. На кой им пука? Аз съм по-готин от теб, Не, бич. аз съм по-грозен. Аз съм по-готин. Ти си много грозен. На кой им пука? Аз съм Ей! готин, ти си грозен. Ай, чао. Ей, аз съм Кейлас, не може да псуваш мене. Аз съм най-известният ютубър на света. И какво им пука? Изкарай се от тука. Оф, това е Кейлас. Много дразниш. Идвам при тебе. Ана! Ей, какво правя? Ана! Той е хакер ли бе? Да, аз съм хакер. И аз съм тук, ревкам. Не! Добре, ще те оставам.